Ще дойде този момент, в който, както всичко върви перфектно, вие сте в калориен дефицит, сваляте излишните подкожни мазнини, имате прогрес, доближавате се до своята цел, но идва вечеря с приятели или почивка, или вечеря с роднини, просто ситуация, с която ако не знаете как да се справите, може доста да ви върне назад. Така че останете с това видео, в което ще научите 5 съвета как да се справяте в такива ситуации. Преди да продължим по темата, искам да ви помоля да се абонирате за моят YouTube канал, да натиснете камбанката, да ударите лайк бутона и може да напишете долу в коментарите да кажем за тези от вас, които са практикували калориен дефицит и са имали такива периоди на сваляне в миналото. Колко често, да кажем, ако вашият период на сваляне е бил 3-4 месеца, колко често за тези 3-4 месеца ви се е налагало или се е появявала такава ситуация, в която вие трябва да вземете информирано решение как да се справите с нея. Според мен наистина трябва да бъдем честни, защото такива ситуации идват. Имам, може би, около 5-6 сваляния и реално съм работил с доста хора през годините и сега работя и един човек е нямал, който, да кажем, за неговият период на сваляне да не се е появила такава ситуация. Тоест, трябва да бъдем честни, че на всеки се случва. И следователно, когато ние знаем, че, да кажем, от днес започваме период на сваляне за 3 месеца, например, то ние трябва да сме честни със себе си, че ще дойде този момент и ние трябва да знаем как да се справим с него. Преди да продължим с 5-те практически съвета как да се справите в такива ситуации, искам да ви разкажа как аз съм се провалял в миналото, за да не допускаме тези грешки, както и вие, така и аз за напред. Една от основните причини, поради която не успях да се справим в такива ситуации, е, че си мислих и, както така го наричам, че имах on and off switch, такъв бутон, в който когато съм на режим, просто нищо не може да ме разклати, но когато приключи, да кажем, свалянето или ако има такъв тип вечеря, аз съм all in и реално прекалявам, реално перфекционист общо взето. Когато правим нещата, ги правим на 100% и ако не ги правим, не ги правим общо взето. Така нареченото черно-бяло мислене. Даже между другото вчера гледах едно видео на Марио Томич, който много му се възхищавам, който говориш точно за това и ми стана супер интересно, че дори и хора като него са изпитвали нещо такова и реално са такива хора по природа, го наречем или първоначално, но са успели да се измъкнат от там. И наистина и аз това, което видях, понеже в миналото имам поне два много сериозни къта, нали, периода на сваляне за фотосесията и състезанието. За фотосесията свалях може би 2-3 месеца и тогава дойде едно такова, да го наречем като почивка, в която за 2-3 дни, реално мисля, че бяха 2 дни, в които ми се хапвах каквото ми се ядеше и се върнах с, да кажем, бях почнал 88 кг, свалих на 83, се върнах 88 кг за 2 дни, ядене каквото, нали, желая. Така че и след това около месец ми отне да се върна там, където бях, понеже не всичкото от това беше мъзнини, но все пак е един загубен месец реално. И чисто психически днес си на преса, утре си на шкембе, не е окей. Така че и това беше просто заради моето черно-бяло мислене. Аз съм като кон с капаци, но дойде ли такъв момент, дойде ли такава ситуация, влизам all in с и реално тогава не искам просто дори да ви споделям какви сладки, солени вкусоти и хапвах общо взето. И реално тогава не си взех урока, продължих със свалянето, понеже имаше още няколко месеца до фотосесията. И след фотосесията има даже видео в канала, може да влезете да видите. Дори тези неща, които хапвах, аз никога не бях ял толкова през живота ми наведнъж за един ден най-различни храни. И реално наистина за 3 дни отново хапване след фотосесията се върнах на 88 кг. Тоест тези от 82-3, да го наречем, до 88, тези килограма ги свалях половин година от долу-горе февруари, януари, февруари до към юни-юли и след това за 3 дни ги качих. Така че това по никакъв начин, нали, не е окей. Вторият вариант беше след фотосесията, там вече, а след състезанието, там вече нещата бяха доста по-контролирани, бях се научил урока и доста по-добре успях да запазя всичко това.
Та защо според мен не работи така нареченият on and off switch? Този бутон, който се включваме и изключваме в различни ситуации, защото това са двете крайности, реално. Реално в едната ситуация аз отказвах едно бомбонче, отказвах всичко и в случая наистина има хора, които по-добре да отказват всичко, защото те са всичко или нищо. Но в случая аз се умях с времето да намеря някакъв баланс и със сигурност и аз имам така наречените trigger foods, такива храни, които ако прекаля с тях, или по-скоро има различни периоди, в които мога да устоя на тая храна и в периоди, в които не мога. Да кажем, в момента покачвам. Апетита ми е сравнително занижен, трябва реално да се подбирам по-калорични храни, за да продължавам да покачвам. В момента няма, но доскоро имаше въстъчено масло вкъщи и не ме изкушаваше реално. Ям една лъжичка, да кажем, върху нещо си, това е просто не е, обаче ако, това, ако е в крайна фаза на период на сваляне, това въстъчено масло ще замине за, на отварянето му, общо взето. Така че, реално тогава все едно имах два чифта различни навици, които исках да практикувам едновременно. И това реално точно този on and off switch. Просто когато правя нещата ги правя, когато не ги правя, не ги правя. И това със сигурност ми беше много трудно да поддържам този вид, който искам, защото достигнах вид на фотосесията, на който мога да покажа някаква снимка тук за тези от вас, които не знаят. И го загубих за 3 дни, хора, 3 дни. В смисъл, сега реално при следващия кът, който ще направя вероятно началото на следващата година, това не би го позволил. В смисъл, това е. Това са половин година усилия, пропиляне за 3 дни да ядеш някакви неща, които дори не ти са и толкова вкусни. Та, сега е примерът как това. Сега ще ви дам и пример как това ме е ограбвало, така да се каже, когато съм ходил на почивки. Просто на почивката е да си починем, нали, хубаво, така да се наядем с някакви храни, които аз дори не ги желая, но сега съм на почивка, трябва да ям. Все едно някой ме е поставил пистолет на главата и ти си на почивка и трябва да ядеш, защото по принцип, нали, ти се ограничаваш и така нататък. За мен това много, не работи много добре, честно казано. Та, по-добрият вариант за мен и реално този майндсет, тази нагласа на ума, която си изградих, и ми помага да се справя в такива ситуации, е да си взема, както обичам да казвам, се взема моя начин на живот сега, който си водя всеки дневно, с мен на почивката. Реално да бъда, що годе близо до начина на хранене и на активност, който имам по принцип, на почивката. Защо го правя? Някои хора са, нали, аз обичам да спочивам на почивката и така нататък. Окей, супер, но мен това ме кара да се чувствам по-зле, реално. Така че, наистина е много индивидуално и забелязах, че аз като отида на почивка и сподържам моя начин на живот, моите навици, това ми помага после да се върна. Реално, водя същия начин на живот на различно място. Така го гледам и по този начин се справя много добре и по този начин можем да поддържаме нашите резултати целогодишно, а не да сме после да обвиняваме почивки, празници, вечери с приятели и така нататък, защото те по никакъв начин не са ни виновни. Просто ние сме, или вероятно голяма част от хората, и аз в миналото казвам, че сме се ограничавали през по-голямата част от времето и в тези моменти сме all in. Ако, пак казвам, дори в такива ситуации могат да сработят нещата, но според мен, това е моето канал, аз казвам моето мнение, според мен за голяма част от хората намирането на този баланс може би ще е по-добрият вариант. Та сега вече да преминем към 5-те практически съвета. Съвет номер 1. Подгответе се. Реално, ако тази почивка или вечеря с приятели или семейството е планирана, т.е. да кажем днес сме вторник, ще вечеряме в петък. Ако това е планирано, просто от сега може да се подготвим, като видим, да кажем, менюто на заведението, което ще ходим, ако се знае, да кажем. Или предварително, отново тук да кажем, говорим в контекста на човек, който сваля и иска да запази своя начин на живот. Нали? Не е на заведението ям, каквото ми се яде, а по-скоро да отиде на заведението, да си изкара готино с приятели, близки и така нататък, семейство. И същевременно това да не му повлияе по негативен начин на неговите цели, т.е. да балансира двете неща. Та, подгответе се наистина, просто имайте представа къде ще ходите, ако хората с които се събирате нямат мнение, например, ми дай просто да излезем да вечераме, насочете ги вие. В смисъл, кажете им, добре, искате ли да отидем на, няма да казвам някакво заведение, но еди къде си, където, например,
да кажем, вие може да хапате каквото там ви се яде и те имат избор и за тях, има избор и за вас. Така че чрез тази подготовка ще може да отделите този стрес и реално може да се подготвите дни преди това, дни след това, както предварително или следварително, може да се подготвите и в конкретния ден. Тоест, това честно казвам го практикувам доста, когато съм някъде на почивка, да кажем на море, ставам закуска, обяд, общо взето от 4 хранения минавам на 3, т.е. от тук се освобождавам калории директно. Оттам тези първи две хранения, защото третото не е задължително, по принцип ще бъде на ресторант, да кажем. И да кажем ще хапна дори колкото съобразено с моите цели да хапна, да кажем месото може да е малко по-мазно или зеленчуци на там печени зеленчуци на скара, вероятно и те може да са по-мазни, така приготвени. Така че, да кажем, вечерта ще е по-калорична и все пак тези първи две хранения бих набавил протеина и бих забравил за другите неща и на вечерата вече бих компенсирал с салата, основно и така нататък, дори може и десерт, ако всичкото това, пак ви казвам, това не означава да не ядете такива неща, въпросът е да го направите съобразено, да се подготвите, както казах. Така че това е вариант едно, общо взето проучете къде ще бъдете. Ако няма план къде да бъдете, насочете хората, с които ще сте, къде да се съберете, защото вероятно те няма да имат против, така и на вас и на тях ще им е по-лесно, общо взето. Трето, ако, да кажем, е отново в близко бъдеще, може да планирате дни преди това, дни след това или в конкретния ден. Ако реално е от днес някой ме кани на вечерта, то просто от сега мога да започна да си променя леко храненията, т.е. да ги съобразя с тази вечеря или деня след това. Съвет номер 2 е да не гладувате в тези дни. Общо взето не прекалявайте с подготовката, не урязвайте прекалено много храна в пред, да кажем, храненията преди тази вечеря, за която давам като пример. Ако сте гладни на всяко хранене, то това не е добър общо взето знак. И пак ви казвам, че в тези ситуации, да кажем, когато най-често използвам тази стратегия, е когато сме на море, да кажем, на плаж цял ден, общо взето гледам да се запазя просто навика да ям в тези часове, в които по принцип се храня, имам, да кажем, някакъв протеин сутринта закуся или извара на обяд и нещо такова. И просто после вече на вечеря наваксвам с зеленчуци, с една голяма салата на, да кажем, заведението, на което сме, и някое основно ястие. Естествено, за да може да се съобрази това с моите цели. И честно да ви кажа, последните няколко години, откакто съм с тази нагласа на ума, обикновено след почивка се връщам или същи килограми, или малко по-лек, малко по-изчистил. Така че наистина този съвет много добре работи, но не трябва и да се прекалява с подготовката. Не бъдете гладни, бъдете хидратирани в тези дни. Съвет номер 3 е да хапваме семпо, когато сме навън. Тоест не си поръчвайте такива смесени ястия, които много трудно можем да предвидим и да пресметнем какви калории има в това ястие. Общо взето може да се насочите към стандартните избори, да кажем някакво плешко филе, телешко, свинско, пилешко, нали, като за основно, с някаква гарнитура. Обикновено един съвет тук бонус, гледайте в тези дни, да кажем, ако знаете, че до вечера сте на заведение, просто и тренирайте в този ден. Така ще се увеличите самия енергоразход и тези калории ще бъдат малко по-благоприятно използвани. Просто не си поръчвайте някакви смесени ястия, наистина те ще са вероятно и по-високо калорични и отделно ще има за хората, които вече следят калории и особено са в началото, това ще им внесе според мен много стрес, ще има това сега колко калория, колко протеин, колко въглехидрат, колко мазнини и така нататък. Играйте го на сигурно, даже тук около семинара на Стани Никола имаше така няколко излизания, хапвания навън и Стан, доколкото знам, е в период на сваляне вече от доста време и по никакъв начин това, нали, не му повлия, но когато излязохме да хапнем, той споръчва салата, тресинга отстрани, което между другото е следващия съвет, лек спойлер. Т.е. салатата да не е вкусена, той ще си сложи колкото желая и да кажем играе на сигурно с някакво месо, да се набави протеин и отново зеленчуци с някаква гарнитура към месото. Просто да си кажете, когато сте на ресторанта, да кажем да ви донесат или може ли дресингът да е отстрани, нали, да не го слагат те,
да кажем, да замените някоя от съставките в храната, например, всичко изглежда перфектно, някакво месо, маскара, супер и спържени картофи, например. И вие да помолите дали пържените картофи могат да ги заменят с печени картофи, да кажем. И честно ви кажа, на по-голямата част от заведенията по никакъв начин това няма да им е проблем, напротив, ще се съгласят с вас и вие ще сте доволни, тях не ги бърка, така че си е win-win ситуация. Просто не трябва да се срамувате, подходете учтиво и смятам, че това ще може да ви свърши работа, като същевременно наистина ще спестите едни калории, смисъл, защото това е важно. Реално тези калории, които си освобождавате от дресинга плюс пържените картофи, или може да не ги инвестирате в нищо, или може да си освободите малко място за някакво десертче, да кажем, за сладолет и да не се чувствате отделени от групата, която след заведението ще хапне сладолет, да кажем. Така че според мен е адекватен съвет, в зависимост от вашите калории, да подходите и да го използвате. И съвет номер 5 е да поемете отговорност. Тоест, може да не приложите нито един от тези предходни съвети, но на следващия ден след тази вечеря или на следващите дни след тази почивка, поемете отговорност и направете нужното, за да се върнете отново на правилния път. За едни хора правилният вариант или правилното действие ще бъде да компенсират по някакъв начин тези набавени калории. Дали да бъдат по-активни, дали да хапнат по-малко, да кажем няколко дни след това и така нататък. Докато за други правилният вариант ще бъде просто да се върнат към плана, който са спазвали преди това. Много е важно да няма в такива ситуации чувство за вина, да няма негативни мисли и разговори със самите нас, че сме се провалили, че не сме спазили това, което искаме. Това само може да ни навреди и да ни кара да се чувстваме зле. Така че наистина поемането на отговорност и реално, ако не направите нищо, ако просто се върнете към вашият план, така или иначе във времето това нещо ще изчезне, така да се каже. Тези калории ще се нормализират, всичко ще се върне по план, общо взето. Така че наистина този съвет го давам много внимателно, в зависимост от човека, който е на среща, защото наистина след такива вечери или почивки при някой ще е окей да се натиснем повече, докато при други, или нали, да компенсираме, да тренираме малко повече и така нататък, докато при други по-добре ще да не правим нищо и да оставим, така да се каже, времето да нормализира нещата. Надявам се, че видеото ви е харесало и че ще приложите тези съвети, за да балансирате своите фитнес резултати с вашия социален живот по-лесно. Ако не сте се абонирали до тук още за моят YouTube канал, направете го сега, ударете камбанката и този начин ще може да получавате известия за бъдещите видеа, които ще има със сигурност. Така че това беше от мен, дайте един лайк и ще се видим в следващото видео. Чао от мен!